отново по този така наречен феномен под прикритие. Аз винаги лично като актьор съм приемал под прикритие за нещо много повече от филмов сериал. Винаги съм приемал под прикритие като платформа, върху която ние да разказваме важни, обществено значими истории, които са важни за поколението от български зрители. Така че този шанс, който получаваме, за мен е най-голямото щастие в живота ми, тъй като няма какво да крия. Всички тук, всеки един от нас, моите приятели, с които сме завършили заедно и сме учили заедно вече повече от 30 години, всички ние получихме шанса да сме това, което сме благодарение на под прикритие. И